Тези две прекрасни момичета, едната любимка на екипа ни, другата се надявам да стане, са моите гостенки днес. Белослава и Деси Андонова. Дай ми време да премина всички трудности. Боже, колко си хубави! Добре дошла! Много се радвам, Деси, добре дошла! Заповядайте! Я да ви видя зелени, хубави. Ние ще излитаме. Много сте готини. Ние сме тук, защото сме пилоти. Пилоти сте, съвсем скоро излитате към НДК. Да, съвсем скоро. На 8-ми, нали така? На 8-ми в събота, в зала 3. Разкажете, мъничко, какво ще чуят всички, които обичат красивата музика. Ще бъдем аз, Белослава и Майк Трип с Алекс Раева. Да, съм с проекта ми Soul Weapon Sound System. И ще направим един троен концерт в зала 3. Да, от 7 до 10 часа. Да, рано концерт. Концертът е ранен, което е хубаво и още по-хубаво, че времето е лошо и никой няма да е в градинката на НДК. Няма да ще е лошо времето. И още в 6 часа отваря врати, тъй като наистина сме 3 групи. И докато се качваме и слизаме, винаги има един интервал от време, който губим, за да не стане късно. 7, 8 и 9. Ами, супер! А тази комбинация за първи път ще ни се случи. Ние с Деси многократно сме били на сцена с Mind Trips, които сега са с вокалист Алекс Раева. Ние не сме били с нея на сцена, но много бързо ни се допълни така аурата, емоционалната. Много хубаво си паснахме. И се получават добре нещата. Да, и много е хубаво, че тези срещи, когато са повече изпълнители, то жени на една сцена, водят със себе си други жени. И не само, но така, примерно на мен, аз имам повече почитатели жени, което да, на мен лично ми харесва. Аз съм сред тях, това е какво да се прави. Не знам дали съвсем права, защото всичките ние мъже тук сте почитатели. Благодаря. Така, че... Обаче, всъщност много е хубаво, защото всички идвайки със своята публика, енергията е различна. Ти когато енергията от публиката е една, твоето представяне, твоето изпълнение е всеки път е друго. Ние самите се меним. И понеже тази дама до мен, искам да кажа, са едни големи думи за нея. Тя е една кралица на електронната андерграунд сцена за мен. Тя е моя муза от преди 20 години. Сериозно ли, щях да питам откъде се познавате, така че на сцена, ясно, че сте се засичали, но познавате ли се от преди това? Да, затова искам да правя един увод и да й дам думата, защото тя е създала един свят от музика, който е толкова голям, че в нашите среди тя стои на един пиадестал. И тъй като мейнстрим и популярната музика не позволява да бъде чута всяка една различна музика, тя не е в мейнстрима, както и аз до голяма степен не съм. Затова ценителите много добре знаят за какво и да речи и щастието да си с нея на сцена е огромно. Кажи за новия албум. Тя има вече нов албум. И я кажи да си. Да, края на ноември представих и го забравих. Искам да ти го донеси и го забравих с облекалните. Нищо, ще ми го дам. Така ли? В облекалните ли? Сега ще пратя да го вземат. Айде да, но всъщност това е друг проект. Мой авторски, първия ми солов авторски албум. Издадох края на ноември. Отнеми много време. Но тъй като съм активна с много проекти, и някак си... Тя е страшен диджей. Тя мъничка, знам, че е диджей. Да, мъничка, но с много проекти. Да. И този, с който ще бъда в събота с тях, се казва... Той с брат ми казва се Soul Weapons и един проект, който е така в... леко в периферията, защото брат ми живява в Германия много години. А то продуцент, музикант, барабанист и диджей заедно пускаме от години. Тоест преди да замина основно, тогава бяхме много активни заедно. И съм много щастлива, че имам възможност сега отново да го активирам този проект. Като заговори за това, я ми кажи колко винилови плочи имаш? Много. Не толкова много, колкото ми се иска, защото аз съм абсолютно... Даже откакто родих дъщеря си, от 12 години, аз не си купувам плочи, съвсем съзнателно. Защото това е нещо... И за нея ли? Ами, все пак, доста е трудно да... Особено аз, която имам отношение към много стилове. И също така исках много дълго време да имам на плочи. Музика, която просто ми харесва, която няма да пускам, но искам да си имам на плочи. Което е наистина леко болесно състояние. И е крайно нерентабилно, когато
си гледаш детето и се оправиш. И си в професия, която няма много особено сигурност. Аз инвестирах всичките си пари за плочи в продължение 10 години. Всичко, разбираш ли? Всичко. Но не съжалявам, да. Преди 12 години, когато на 12 ли е дъщеря ти? Да. Янтра носи това... Страхотно име. Да, да не си от Търново или Габрово, защо Янтра? Не, баща е от Варна. И минавайки покрай Търново, ми е правил впечатление Янтра. И си казах, един ден, ако имам дъщеря, ще кръстя Янтра. И така... Как е Янтра? Какво прави? Янтра е абсолютно... Музикална ли е? Изумително сладко хлопе. Музикално е в музикалното. Свири на китара. Вече не се свири толкова, колкото ти свириш като малко, но танцува. Да, това е... Убийствено танцува. Да. Най-голямата страст. Но талантливите родители се раждат талантливи деца. Не, Божидарък, айде сега, не е така, не е така. Невероятно. Божидара как е? Божидара порасна много. Тя е самостоятелна бойна единица. Прави нейния моден лейбъл, завършва художествената академия, ще прави магистратура. Рядко се виждаме, но виждайки си, сме много близки. И аз не мога и ден без да я чуя и досаждам. Да. Много съм досадна. Я съм досадна. Ужасна съм. Не мога. Даже сега пътувах с нея и тя си е легнала и аз така и легнах тук в рамото. И тя, ох, мама, те кадриците ми влизат в това. Тя всячески е, пък аз така натискам главичка. Само и само лека нежност и умиление. За това, че минават през някакви периоди. И сега са в този период. Обаче след известно време идва другия, в който тя иска отново да легне на рамото ти, да я гушнеш. И чакам този момент. Аз също много късно станах мила и добра към моята майка. Ужасна работа. Много късно. И аз даже сега понякога пак не съм, но ме прощава Господ. Дай да покажа сега. Това е всъщност. Това е аудиобук, се казва албума. Mm-hmm. И тъй като за мен дисковете са устаряла концепция, трябва да го отвориш да видиш какво е. Защото всъщност е книгоразделител. Я ми го... Дай да ти го. Да, защото е залепен горе, да не го разкъсам. Той е книгоразделител. Да, разкажи им концепцията. Е много интересно. Да, защото мисля, че нещо трябва да остане. За да е физическо копие. Да. Аз ще направя и плочи, но те отнемат повече време и ще ги направя тази година. Чакай, че е много трудно. И тъй като има даунлоуд линк, и трябва да се затварят все пак. Но, да, ето това съм аз. Книгоразделител. Ти си го слагаш на книгата. Вижте, същото човече като дечето от корицата. Да. Страхотно. Ама гледай колко готино, да. Това е една моя любима приятелка, Калина Чанкова, измисли. Ето. Да. Де си със същите коси и със същата джуджувка. Да. Ай, вече чудни сте момичета. Мен ми е мъчно, че няма дискове вече, но това е. Да, друго време. Да, друго време. Вдигам ви. Вдигам ви да. Ама вече много изпълнители правят плочи. Отново, и на мен ми харесва. И правят и цветни, и въобще много е готино. А защо ще ни дигаш? Не те разбрах. Защо ще ни вдигаш? Ще ви вдигам, за да разказваме едни истории, много сладки ваши. И сме решили ей така на микрофон да застанете. Добре. Докато, така, много ми е като за вас. Добре. Така. Ни сега, Деси, това мисля, че са твоите истории. Те, кръстосаните са на Белослава. Айде да започнем, ако искаш да се една твоя. Да, но виж тук за как са ме оцелили. Нали? Да. Виждаш, теб май не сме много, ама какво да правим сега? Да. Няма да пееш, така айде, че... Отваряй. Отваряме. Взех една твоя, айде добре, ще ги редуваме. Една твоя, една на Деси. А ние понеже не се чуваме. Чуваме се прекрасно, да, прекрасно се чуваме. Да ти изядат петела, докато снимаш клип. Да, така. Какво? Да ти изядат петела, докато снимаш клип. Може двояко да звучи, буквално за петела не много става. Буквално, супер буквално. Това е лято, снимаме клип на морето. В нашата малка къща-хотел, в двора с графа на песента «Да», на един страхотен така дует. Поканили сме статисти, които от арапяти познаваш всички. Цялата арапейска сърфистка група банда идват. Съответно, момчета и момичета, те си носят, водят си кучетата с тях, приятелите, гаджетата и така нататък. Та една от мацките идва с едно страхотно хъски. Ето, в това лозе се случва това тежко преживяване.
И хъски, хубаво, добре. Много хубаво хъски. Обаче ние в двора имаме един страхотен петел. Те са няколко. И, той си ще гледа из двора? Не, той си живее в клетка, защото чичкото, който го гледа, Адаша, Евгений, нашия иконом и човека, който се грижи за лозето, той е лутна, те има петли, кокошки и така. Да. И всяка сутрин ни буди, по първи петли имаме 5 часа, после 6 часа след обед. И в крайна сметка хъскито отива при него, докато ние се забавляваме и всички скачат в басейна. Хваща го за гушата. И ние, докато сме в басейна, няма да забравя как по една алея. Ама гледаш, то е смешно. В смисъл, сега е смешно. Да. Но като на анимационен филм, точно за гушата го е хванало и го носи по алеята покрай лозето. А то пърка с криле и се чуват едни ужасни, брутални звуци, след което петела беше припаднал. Много дълго не умря. Успяхте да го изкопчите от него. Изкопчиха го, той беше припаднал, а Даша се изкубеше косите, момичето плачеше, имаше така се прекрати се снимачния процес. Съответно, след един час, не знам как, ние го бяхме отписани. И Адаша каза, ще ви направя сърмички, правя страшни сърмички, зелеви. С петленцето. Поне, нали, нещо да останем с добро чувство. Но той се съживи, така че имаме... Не мога да се впускам в подробности, но беше хем смешно, хем забавно, хем трагично. Страхотна история. Да. Деси, отвори нещо там. Я да видим. Им какво се падна. Подпинал водещ, греши името. Хвърли го листа и разказвай. Това е с Sentimental Singers. На едно корпоративно участие. И водещия, леко пинал, ни представя последния начин. Ние слизаме с туалетите. И мисля, че тогава точно, защото нас често ни случваше туалетите ни да се разпадат в някакъв такъв кризисен момент. Ципът и засича, може да... Туалетите ви бяха изключително. И прическите, и всичко. Крайна сметка, да. Облекли сме се с туалетите, с високи обувки и слизаме по едно парадно стълбище надолу. Красиви. И усмихнати и... за да стигнем до сцената и ни представят последния начин. Дени, Рени и Вени от Sunnymall Singers. Sunnymall? От Sunnymall Singers. Това няма да го забравя. Аз забравям много, но това няма да го забравя. При което ние само... А тези имена как ги Деси, Рони, Вяра, какво казвам? Да, вместо Вера, Рони и Деси. Дени, Рени и Вени. Той учила не е имал, освен че е бил подпинал. Той беше подпинал и само е така. О, Дени, Рени и Вени. Откъде? От Sunnymall Singers. И прави така. При което ние хора да завършат към нас, ние си изобрем. А Ронката, ние двете с нея, Верчето, за разлика от Верчето, която много се справяше с топчета от самото начало. Ние с Ронката, много трудно. При което слизаме и Рони само бре. Изчезва за никого. Погледа на всички. Изправя се, че не ми живе, второ и продължаваш. Е, не се ли разсмяхте? Не се ли? Еми, те си че се разсмяхте. А ти сега, що не кажеш името на водещия? Няма да го кажа. Ама известен ли е? Да. А после ще ми го кажеш задължително. Това е много готино. Актьор или певец? Само това добре. Актьор? Да. Колко хубаво. Мисля, че трябва да изкупи вината. Не може ли да го кажа? Sunnymall Singers, не. Толкова ли е пък сега? Тя е забавна история. Добре, добре, после. Давай, добре, слава отваря. Така. Серийна сватовница и кръстница. Е, серийна сега. Ти ли си серийна? Да, това да не съм убиец. Ами хубаво, звучи фърлей. Е, така не брежда. Интерес на истината, още от първите ми концерти, дали защото припознаха моята сантиментална, емоционална, топла и любовна душа. Не, наистина е така. Сега си правям етап, но наистина... Ме знам, че така си спомням на баба ти, като говореше и като и пращахме целки. Помниш ли последния път? Да, и се разревах. Всички се замислихме за баби, на всички ни се прииска да се обадим на някого. Тогава каза, че се обажда всеки ден на някого. И сега баба, ако ме гледаш, ето ме. Да. Така. И не помня... Не, всъщност помня точно първия концерт, който повлече крак, беше... Мисля, че първият ми концерт в Народния театър, 2006-та, намериме едно момче, което мисля, че бяха от Враца.
и каза деня преди концерта, извини се за това, че ме открива и че на личния телефон, но наистина иска да предложи брак на своята приятелка, искаше да изпее песента «Ангел». И пропускам всички увертюри, но аз помня, че толкова се развълнувах, че аз лично се поклоних и казах, коя е Венета? Тя беше Венета, а и моята баба, лека и пръс от Враца, също е Венета. И аз казах, коя е Венета? И всъщност целия, помня как всички етажи, всички хора станаха и ние всички й предложихме брак. Беше... Ето и сега настръхвам. След което за това започна да се случва на всеки един концерт. Едва ли не стана памет. Емисерина си. Разказала е, очевидно. Да. И сега, между другото, в Арена Армеец беше невероятно на концерта на Графа. Изпяхме дуета, да. И пак едно момче преди нашата песен излезе. Но да чуеш 13 000 човека как реват в знак на да, кажи да, беше просто... Това преса, ако не искаш да кажеш да. Ако не искаш да кажеш да. Такъв момент не можеш да тогава казваш да и после шут. Да, да. А кръстниците? А кръстниците, аз имам огромното щастие да нося едно истинско българско име. Това е дъщерята на цар Йоан Асен II. И когато съм се родила, повечето са били Десислави. В мои набори повечето са Десислави. Белослава в последствие така навлезе. И... Надявам се, че музиката, понеже тя е посланника, тя е нашия събирателен образ с хората, са срещнали музиката през мен и са поискали децата им да се казват така. До преди 3 години бяха 13 белославите, на които аз... А обаждат ти се и ти казват... Да, и може ли... На теб е кръстено детето. Аз не съм ходила на църква, за да стана кръстница на всички деца, но факта, че ми пишат, че е споделено, че знам, че съм дала своето да и те идват и ми се обаждат, като пътуваме из страната. Това е бебето Белослава от преди 8 години. Вижте колко е пораста. Велико е. На Снежка, музиката прави чудеса. Детето от мен толкова отварна. Да, и на знам, Снежка от мен. И той ли е Белослава? Че е Белослава и е кръстена на Белослава. Да. Да. А като казваш, че тази първата история с брак е била в Народния театър, ти имаш хубави моменти в Народния театър, да речем с заклещване на топчето, откъдето тръгва една лоша традиция, често да ти се случва това и нещо. И това стана традиция. Да. Това е серия. Тъй като аз наистина смятам, че пейки и ти знаеш на Токче, че по друг начин някакси си извисен, по-хубаво ти стои осанката. И сме на голям тежък концерт с правителство, с президента, с следач, с точно програмиран, защото е наживо следач, който ти тогава излизаш тук, си гледаш, нали, точиците. И аз излизам зад декора, заставам в средата да пея «Слушай ме, пеех, слушай ме, слушай ме». Правя едно, две, три. И фугата заклещва така токчето, че следача продължава напред, връща се, защото вижда, че аз не се движа. И много нежно, добре, че песента е «Слушай ме, слушай ме!» Хръс! И налипва. И от тогава това е като че, значи, все едно някой ме урочасал, но аз напипвам винаги фугите. И ако съм на по-алтернативна сцена, разбира се, хвърлям топчетата, оставам боса. Но има сцени, на които не е редно. Това е вече... Но това е много отиграно. Хръс! И... Така. Така че... Според мен всяка една от нас има нещо с топчетата. Имаш и такъв някакъв момент на сцената? Със заклещване, да, но не драматично. Или да се спърнеш, или да паднеш, или нещо... Не. Пази Боже. Да, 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 нямаш. Не. Отваряй, отваряй. Чакай, да, чакай, може би съм падала. Няма как да не съм. Не, не съм. Не, не, не си падала. Не дей, не дей. Не дей. А и ти като знаем как танцуваш на сцената. Нали, аз съм толкова. Значи детската много, тя така много обича и с едно краче така си ритмува. Няма много как да се... Така че тя няма как да се спъне. Какво означава името ти на сръбски? Сега... Каква е тази история? Да, това лято с моята великолепна банда отиваме да си представиме... Хвърли го, молете така, с замаха. Албума на един голям джаз фестивал, Нишвил се казва. И отиваме на пресконференция. Аз съм супер развълнувана, защото преди това нейто джаз фестивала слушах Кристиан Скот, един изумителен тромпетист, страшна банда. И това беше в последната година най-силният концерт, който бях слушала. Много развълнувана.
разбирам, че ще свириме на една сцена в една вечер с Кристиан Скот и ще го слушам отново и така. И отиваме на пресконференцията и те, хората не ни знаят. Сега ние все пак не сме... И Кристиан Скот преди нас, питат го някакви хора тази неща. След което излизаме ние на пресконференцията и водещия... Де си? И аз го гледам така. Де си means where are you in Serbia? И почва да се къде си, да. Де си, къде си? Де си, къде си на сръбски, да. И почва да се шегува с мен. И аз и да, да, чувала съм, знам. Да. И наистина ли значи това? Да. Еми, де си? Де си, де си, де си, де си, бе. Де си, бе. Де си, бе. И? При което... Вече концерта минава, а междувременно и този стейдж менеджер и той де си, where are you, де си, май, де е тук, сега всички ще ме спукат от базик. И след концерта свършваме, ние свирихме последни и се оказва, беше много хубаво, обратна връзка. Кристиан Скот останал след концерта, слушал ни, развълнувани, виждаме се, запознаваме се и чувам отдалече. Де си? И към май, де, пак се пожда. Страхотен концерт и почна и съвсем друго. И аз бях, ей, слава Богу. Прости. Да, но де си? Where are you? Това е положението. Чудничко. Браво. Само ми кажи, какво става с кулинарната книга? Работя. Целия януари почивах, готвих, снимах, писах. Но закъснява значи... писането, е много скучно. И всъщност, добре, много да. Става голяма. Супер. Обичам голема. Да? Всичко да мога да си намеря вътре в тази книга. Между другото, Алекс се оказа, че има... ние понеже се запознахме с нея преди една седмица буквално. Да. И покрай интервюта и представяне на концерти, се оказа, че тя има страшно отношение към готвенето. Има. Тя беше в едно кулинарно предаване. И се говорихме на много рецепти и ти трябва да споделиш с мен. Да. Така, скучно е писането, но рисуването за мен е нещо много забавно. Сигурна съм, че рисува прекрасно. Това на теб ти го казвам. Кой? Ти. Заобиколена от художници и така нататък. Сега ще влезеш в двубой. С Белослава. Тук се наредиха не напразно колегите ми. Чух ги зад мен. Да. Ще рисувате. Тежкия съд. Да, тежкия съд. Ще рисувате. Заставайте тук около тази масичка. Хубавото е, че, както казвам, имате идеалното оправдание да рисувате зле, защото няма да гледате към листа. Добре. Да, но няма да рисувате лесни неща. Настройте се. Вземете маркерите. Да, заповядай. Заповядай, Деси. Аз не мога да рисувам. Чудесно, да. Е много хубаво. Да, още повече, че нещата, които ще трябва да нарисуваш, със сигурност ще те затруднят. Избери си едно лище. Така, не, виж, това е ли? Белослава, кое си избираш? Добре. И виж какво трябва да нарисуваш. Така. Вещица на метла. Абе, защо го казате? Трябва да познаят какво си нарисувала. Добре, дай друго, тикли друго. Да, ти трябва тихо. Аз работя за това. Да рисуваш това, трябва да рисуваш. Да. Чакай малко, избирай добре, си. Добре, ето избрах. Мога ли да видя по да, но не казвай. Добре. Да. Добре. Поглеждайте се в очите и започвайте, момичета, да рисувате без да гледате без към лист. Без да ли? Да. Ау! Да, и нямате много време. Да си гледа много внимателно, това ми харесва. А, добре. Не гледай надолу. Не гледай надолу, да, само Белослава гледаш. Да. Така. А, добре. Може ли още? Да, не свърши. Това беше странно е това, но разбирам. Само ти показвам тя какво трябваше, чакай да не видят, какво трябваше да нарисува тя. Така... Мили момичета, тихо сега. Това е кралица. Това е... Не е кралица, но добре. Не. Булка? Булка! Браво! Сега това, за съжаление, съм сигурна. Деси, нищо не искам да кажа за твоята дарба. Това е нещо много кръвава. Това е светкавица, пада от небето. Това е моя от любов. Моя от любов. Не! Въпреки, че си всичко, това ми е важно. Това е коса това. Да. Това е коса много от любов и космос. Това е Белослава. Някой подсказа ли? Да. Заклеям се. Не, заклеям се. Къдрева има сърце. Какво друго? Добре, Белослава, този портрет. Този портрет ти го подарявам, скъпа. И ще си го сложа. Да, да. Продължавате. Връщайте се обратно. Ужасно. Ти вече си затвори маркера. Отвори го отново. Аз приключих. Чакай само да махна булката. Много красива булка. Да, да, изберете си сега следващото. Така. Айде, жълто.
Да. Кога почвам? Yeah. Сега. Поглеждайте се и започвайте. Колко хубави очи имаш. Как се цветят. Ау. Ти знаеш ли? Чакай, да. Добре. О, браво, браво, браво. Браво, браво. Много сте добри момичета, почти. Аз приключи. Приключили ми чудесно, добре. И ти си приключила, като гледам. Така, може тайно да си видите коя какво има да рисува, те да познават. Сега, това е... панкар. Таралеш. Индианец. Каза го някой. Каза го Ангел да повярвам. Наистина ли? Да, абсолютно. Ами панкар е това? Да, браво. Да, да, да. Знам, че то... Това какво е? Е, това е сладка джинджифилова. Не, джинджифилова бисквита, да. Но Мартени, това е сладка с джинджифилова, между другото, наистина. Това е ръкавица, на която е скъсан един пръст и е защит. Не. И какво му е вързано тук? Човече, на което нещо му е вързано? Брошка му. Добре, доближаваш се леко до истината, но не. Макарица. Не. Това е човек с орден. Не. Е, добре, човек, виж го, кое е... Добре, татко, барба е това. А дете с биберон? Браво, бебче! Ева, направо ме разбил. Каква е тая фантазия? Дете с биберон? Не, бе. Всъщност, не, бебе, дете е сега. Да, преди му джинджифилова сладка, да вече много добра. Виждам джинджифилова сладка, наистина. Нали, как приключихме? Не, ще те мъча още малко. И още ли? Още една. От утре изложба. Аз мисля, че да. Виж какво става. Те веднага познават. Вие трябва да пазите сега, на гостите ви. Имаме такива архиви страшни. Така, сега. Тайничко. Мина да видим. Хубаво е. Е. Да. Добре. Еми, добре, ако искаш, си вземи друго. Но ако искаш това, предлагам добре, това да си нарисуваш. Добре. Гледайте се сега и започвайте. Гледам те. Така. Добре сте, момичета. Аз съм Иля Вичар. Ти се, да, бе, Слава, много готина. Малко с лявата, малко с дясната. Така, не гледайте. Гледаш ли? Гледай, бе, Слава. Така. Ми, добре. Виж обаче с лявата колко не е по-добре от дясната. Да, лявата по-добре се получи права. Аз съм Левичар, да. Това е гълъб. Е, добре, бе! Ангел, да, аз още не съм отишла от тях. И съм със свалена слушава. Добре, Ангел, това е на Белослава Ангела. Де си какво е нарисувала? Дете яде сладолет. Магиозница, това е пръчката. Не, певица, която се... Дете яде сладолет. Певица, която пее, добре. Сладолет е това. Не, не ли чуваш? Ето, дългите го вземи. Не, добре, поне да си беше нарисувала джувката. Тръгнах и после се загубих къде бях почнала. Да, добре, виждаме една реклама, но сте чудесни момичета. Много ви слава албум. Да, идва. Кога, с книгата ли идва или на кога? Не, отделно. Сега пролетаме. Чакам с нетърпение. Носми, идете в НДК, зала 3, да видите тези прекрасни момичета. Много ви благодаря. Ние. Somebody like me, come on now, follow my lead.